Electric Force, всички b-boys, b-girls, poppers and lockers в България. Аре! Който не здрави мисли няма и свири в моята гама да ни брои и за двама така правим промяна. Има ли стойност, няма нужда от реклама. Стилния винаги е на почет и то голяма. Добрия вкус винаги е на мода. Якия пес печели битката, каквато и да е порода. Якия пес печели битката, какъвто и да е залога. Затова пред 2200 хиляди го мога. Винаги раздавам се, смятай и с провала разминавам се. И чакай, макар и в лична времева константа, любовта ми към брейкинга е постоянна, безкрайна. Трапа не е моята яма, влакът е под моята гара. Чата не е еквивалент на среща, но трака може да замести събеседника от среща. One move, don't pass, факти си на hot show and proof. На планетата Земя си пилот, супер год, тоя стил ми е запазена марка. Up темпо битове с брасове заварка. Стартерас или подминавай или тичи еваларка, защото виждам смисъл само в позитивната ремарка. Споделената по парка, в зеленината в парка, бива и словната сварка. Напред, и той